Така, сега мериме и тези, както виждате, че не са равномерни, а и настърчат от ламарината, трябва да ги изрежеме всичките, да сложиме челна дъска и на тази челна дъска да наредиме улуците. Е, тези улуци. Изчислихме ги, че ще стигнат до последното парченце. Нали така? Да. Даже може и да остане половин. Е, няма да остане, защото ние ще го пусим, каквото остане нататък да настърча. Няма да му обазикаш. Да почнеш да си мислиш сега това половин къде ще го вкараш. Аз съм го измислил вече. Човек трябва всяко... Не трябва да остава нищо, защото като остане, аз не го изхвърлям. А почвам да го мисля къде да го вкарам. Затова имаме 6 лука, вкарваме 6 лука и край. Дай. А, той мисля, че е чертилката. Къде е чертилката? Не знам, а там. Айде. Ще го започнем от тук. Ето. Чакай. Удри. Идеално. Ето сега всичките гърдички са белязани. Веригата ли? Всичко е изрязано, даже почваме челните дъски. И малко по-късно имаме и челна дъска. Всичко имаме, бе. Давай другия, ба, майстор, аз челно ме хвана. Хвърляш и фърляш. То сам има ли един? Идеален. Купо късно, какво? Имаме улуци за без парички. Ето как изглеждат. Мисля, че се изглеждат много добре. И както чувате, че нещо гърми отгоре и трещи, това е Миро, с който ще направим тест. Така, дал съм му един маркуч на нагоре. Сега го включвам. Този маркуч включено е. Пускаме. Сега тук нямаме капачка. Оп. Ето го майстора. Така, тук трябва да има капачка. Еми да. Като цяло попрокапва. Но имайки предвид, че тук също ще си вали, идеята е по-голямата част от струята да я отведеме. Тук тече върху дъската. Еми явно. О, много връща човек. Добре. Ще гледаш ли? Няма да се доволен от резултата, тук връща адски много. Къде? Е, на този втория специално връща много. Е, тук? Да. А на другите? Е, лошото е, че олива и дъските. На всякъде ли? Не, само е тук, тая. Тук, тая е от тук, е от тази дупка. Да, може да е от това.
Другата не се улива. Но заминава доста вода, нали? Там виждаш ли колко тече? Да. По покрива, доста ли отива? И то лука почти са пълни. Аха, е, значи доста вода. Добре. Еми, о, откъде потече, бе? Ще кажем не, кот беше и това е. Те ли станаха? Еми, идеално, бе. А връща ли другите? Еми сега в момента връща и от тоя. Ма колко? Как да ги наводня всичките едновременно? Да, да. А и пускам струя маркуч, не е то. Да, да, да. Мисля, че ще е добре. Ай, аз ще кажа какво да ще. Добре, ама ай стига, че тук не може да ходим после. Ай ти. Така, улуците, криво ляво ги направихме. Ако има някакви проблеми при големите дъждове, ще отреагираме с това нещо. Миро ми обясни какви ленти има, ще се залепят и няма да има ядове. Сега решихме да направим тази мивчица. Така, тази мивка. Ще захваниме ето така. С тази градичка. И тази градичка ще я захваниме ето тук. И тук, това направо го прехвърляхме от отгоре. Ето тук с една скоба и си имаме готов чучур. Как ще го направим, ще го видите на хиперлапс. Малко по-късно ще покажем и готовия резултат. Така, ето е мивчицата, малко по-късно и работи, имаме сифонче, сега ще вържиме сифонче. Ето, тук има две палчета, ако искаш към маркуча, ако искаш към мивката. Ето и си тече вода, просто полива цветята. Сега това естествено няма да бъде така, ще го отведеме към градината да се отича и водичката си е тук. Така, побачкахме малко, сега обаче отиваме да вземем Хондата, където ви бях казал, че цялата тресе. Човека от сервиза каза, че е полоска и сега Миро ще ме закара до сервиза и после като се връщаме, ей това трябва да го оправим тук. Като се връщаме, ще ви кажа как се държи Хондичката и колко е излезнал ремонта. Не съм ви снимал като съм ви я карал, ама... Да. Е. И така, приятели, само 40 минути по-късно вече виждате един поулекнал човек. 400 лева излезна ремонта на Хондичката, но определено това вече е нова кола. В смисъл, усеща се по коренно различен начин, не тресе, не трепва, доволен съм. Ама 400 лева. Проблема е бил в разбита полоска, рециклиране, плюс смяна, плюс нещо там по двигателя. Това е. Значи 4 бона съм дал до момента за Хондичката. И имало някакъв проблем с стъпковия мотор, така че ще търсим и стъпково моторче да се подмени. И количката става муцка. Няма тресене, с 140 я карах. Не трепва, може да пуснеш волана с 140, тъй като това тресене, аз си мислех, че се дължи на гумите, защото горе-долу по същия начин тресеш, като с крива гума. Бях накарал Кали да отиде да регулират гумите, баланси, маланси. Знаете, че ходиме в Требич, там има един гумаджия, от който съм супер доволен. Той си ми стана и приятелчета. Гумите са направени перфектно и продължава да тресе. Продължаваше да тресе. И сега след като върнах колата още веднъж в сервиза и ми казаха, че от полоска явно е било от това, вече колата направо е бомбонче. Обслужена, направена и се надявам да я покараме още няколко годинки. Колата е на газ, 4x4 и съм... Какво да кажа сега? Съм доволен? Не, ама...
смисъл, доволен съм, че съм я направил. Въпросът, че съм фърлил супер много пари, защото ако отвориш мобиле, тя самата кола струва 3-4 хиляди лея. Аз съм дал толкова само за ремонт. Но, да, колите са много важно нещо, когато живееш в гората на Баира. Мирко идва зад мене. И сега ще видим с какво ще продължим днешния ден. Свършим още малко работа. Това беше актуализацията по колата. Кале в момента е с Peugeot-то, иначе трябваше да оставя и Peugeot-то, че там нещо хърка. И така. Какво бе? Тръгвани, не видях, че има полиция там. Еми видяха, ма да. Исках да тествам колата. Аз разбрах, ама викам, то до сега ни е тесна, видя къде са полицаите и през тях да. То нищо, няма проблеми. Да, няма камера, защото беше, че бяха там и викам, то с някакъв шашъл сега, докато му светна да такова, викам, той да, да мина, няма да ма види. Колата не трепва, човек, направо е бомбонче. Кажи колко пари са. Не знам, според мен 350 ля. Толкова, с 400 ля. Ама направи ли това да, на студена да работи? А, не, каза, че е стъпково моторче. Аз съм имал същия проблем с голфата, че не ме лъжи. Да бе, аз предполагам или е датчик, такъв температурен някакъв, нещо такова, или ето... Да, да кажем, че колата мени оборотите, така, нестабилни обороти, когато е студена. Сега като е загряла, просто не се усеща. Това е защото не мога да разбера колко е отворена клапа. Да, каза, че е поръчал някакво ново китайско. Вика, въобще колата не запали с него, тъй че вика, търсиме оригинално, обаче вика, ще го търсиш ти. Тоест, ще го търсиш ти, да. Добре. Ето го, Писанчо, но колата е топ, човек. В смисъл, нищо общо с това, което с тебе като карахме. То е важното, да върви както трябва пък. Абсолютно, да. Само набързо да ви информираме, това нещо тук са две чекмеджета, което ще влезе ето там отдолу под плота. И малко по-късно ще разберете как ще го направим. Ще използваме тези 10 метровите гради, 3 метровите гради 10 на 10 и това ще ги сложим върху тях. Е, ще стане бомбонче. Той стана по-здраво яйце. Да, виждаш ли колко време държи? Ние преди се любяше играш и ключец. Сега се стабили. Направихме кухня и го стабилизирахме. Да, стабилизирахме го как. Така, ето ги градите. Как сме ги пуснали. Да. И сега слагаме това нещо вътре. Да видим какво ще стане. Така, да покажем какво направихме. Майсторе. Трябва да му сложим такова, като ние деца ми се прибира. Там го бутиш. Е, чак пък толкова. Какво е, нали сме модерна работа? Еми, човекът за отбуклука, мисля, че се получи повече от перфекшен. Ето. Просто перфектно и на дължина пасна и си стана супер. Сега тук предстои мивката да заработи. Тук ще се направят едни... Абе, казах ви какво ще се направи. Като го направиш и видите какво. Едни кофички ще сложиме. Имаме полулеи. Тези полулеи ще ги сложиме тук. Един ето там. Поне за сега това е плана. Ох! Глей са майстора, какви хубави работи прави. Майстора, какво правиш, човек? Бих казал цигани, ама няма да кажа така. Е, кой ги прави? Ти ги правиш. Сифона пускаме маркуч от прахосмокачка. Ще работи ли? Ще работи, ами диш хори. Ето виж като чек, чек. Удушник ще има. Перфектно. Ревизийка. Стигане. Боже, колко много наби. Нали казвам с скоба да му сложа. Добре. Ето там. Че ще има 10 бара налягане тук. Айде. Айде го и лампечка сложихме. О, чок шукар. И ще го стегнеш. Глей. То лукс, то красота, то направо. Много приятен летен цвят е това, бе. Леле, човек, тук стани кабере при Рене. Лятна кухничка. Да не ти кажа. На кого ми прилича. На циганийка, на кого да ти прилича? Аз това знам. Кой ще ми кажеш?
Да, не мислиш, че ме изненадваш. В Холандия нали знаеш на кое викат червените венери? Сега ни с този човек не спираме да спориме, много ме е досва. Сега, е това тук, имаме най-обикновена фасонка. Чакай сега да затворим тук така. След тая дали затваряш или не, аз ще обясня какъв е ритъма. Така, какво говориме ние? От тук, да кажем плюса. Хващаме една жица, отива до тук. От връзваме там на единия кабел. От другия кабел хващаме тук и идваме на тази фасонка. Хващаме го там, това кабелче. От другото кабелче отиваме до онази кружка, хващаме в едното кабелче, от другото кабелче идваме тук и връзваме тук в тока. И всичко ще свети. Да, всичко ще свети, когато не, фотоклетката, когато датчика... Говоря само единствено за тази кружка, която е вързана на нея. Та фотоклетка, ето, махам я, ето, и залагам се буца, нали? Ето. Фотоклетката я няма, пускам тук и трябва да има ток. Трябва да светли. Да. Ето и какво? Тази фотоклетка дава ток само на това, което е след нея. Ама тя затваря веригата, бе, момче! Веригата ти е затворена тук. Затваря само е тук. Е тук, е тук на тази фасонка. Никъде другаде не затваря тази фотоклетка. Тази фотоклетка работи само е тук. Никъде другаде. Ма ти няма да си завил там! Самата кружка тук е прекъсвач, разбираш ли? Някак да стане. Тази фотоклетка прекъсва ето тук, отпред, най-отпред. Ей тук. Ей тук прекъсва. Преди това какво ще... А отзад е вързано, така ли? Да, директно. На тази фотоклетка се пуска директно тук и тя вече пуска тук, когато трябва и когато не трябва. Ей тук пуска отпред. Никъде другаде не пуска. Тук отзад си има постоянен ток, нон-стоп. Не съм убеден в това нещо. Ама... И нещо, ето аз се залагам буса. Е, чак буса не, ама... Каквото искаш, бе? Заложи се щилката, ай, без той не пари. Аз говоря 10-20 лева, бе. Добре, кажи какво искаш, ай. Не знам какво искам. Казвам, че каква ми е логиката. Добре, аз ти обяснявам как... Че не аз това не ми казваш. Ето, той сега ще го сложа на която и да е друга кружка, на която има ток. И ще работи фотоклетката само на тази кружка, която е завита тук, на тази фасонка. На нищо друго няма да работи фотоклетката. Ама, остави работи, не работи! Ама ти хващаш ток преди фотоклетката. Тук имаш постоянен ток. В момента тук има ток. И на 50 лампи да го вържиш. И самата фасонка ще затвори веригата, така ли говориш? Тази фасонка е независима. Тази фасонка тук е независима от тази тук. Маля, как му е доста, ще ще му накараш да го направя това нещо. Айде, да си губя времето с глупости, вместо да вършим някаква друга работа. Аз ти обяснявам, че тази фотоклетка ще работи само единствено на тази лампа. Всички други ще светят, тази ще изгасва и само като се движиш, само тази ще светка. Всички другите ще светят. Постоянно. Ма добре, нали трябва, нали тя лампата, когато тука не минава през кружката, значи прекъсва веригата. И щом прекъсне веригата през ти кружката... Фотоклетката. Фотоклетката е вързана постоянно. Тук това е все едно си вързал кружка. Добре. Разбираш? Може би си прав. Тук си вързал кружка. И тази фотоклетка вече, когато задейства вътре чарковете си, пуска ток на това, тук, на тази фасонка. Само единствено на тази фасонка тук. Никъде другаде. Няма как да върни по веригата наобратно и да затвори веригата. Добре, не може да направим пини, значи, или? Да излъжим системата с една фасонка 3 да работи. Пенис може да се направи, но не по този начин, който ти искаш. Мамка. Приятели, ето докъде стигнахме. Ще покажа подробностите утре. Е, сега само набързо е така ще покажа. Ето. Махнахме пружината. И тук има рафтове. Сега имаме гости. Сестра ми е на гости. Кали е тука. Пържиме си рибка. Печеме си огън. Имаме боровинки. И каси си френско грозде. Да, домашни. Домашни ли са, Люси? Домашни, не пръскани, не гледани. От много треболяк. Бил. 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 Е, така.
И сега батко ви си е сипал тук една ракиджамбичка. На здраве на компанията, те всички са въздържатели. Аз си поркам сам. Това беше видеото за днес. Надявам се, че ви е харесало. Подобренията и... как се казва? Каквото следва в следващите епизоди. Чао! И до следващото видео. Чао! Подобренията и Да кажа ли, и се надявам това видео да не го гледате по Коледа. Ай, чао! Оп! И добре дошли до финала на това видео. Благодарим ви, че стигнахте до тук, както казва какави Калинка. Сега, по стечение на обстоятелствата, така като, тъй като в този клип ви показах, че Хондата така-така майстор това-онова и остана стъпковото моторче. Днес майсторът се обади, че е направил стъпковото моторче да ходим си вземе колата, че вече е в перфектно състояние. Така че... отиваме, ще имам кола! Отиваме да си вземем хондичката. И да си схвърлим буклука. Да, да си схвърлим буклука. Ще ви кажем... чакай тук да снимам. Какво е казал майстора, ще се опитаме да снимем, ще дадем обратна връзка и слагаме край на това видео. Така че ако ви интересува какво е направил майстора, колко пари ни е взял за това стъпково моторче, останете още маничко. Тъй, но сами ми прави сянка на зъбите. Много, много грозно. Ма чакай да... ето, че си прекрасна. Да. Завъртейше. За къде си се накомтила така? Няма да кажа сега. Хубаво. Ай, да ходим. Майсторе, майсторе. Идваме на добри новини. Така, минахме през майстора, взимахме си ключа. Той си има някаква работа. Лумишкейше, лумишкейше. Твоята количка готова ли ще бъде? Майстора каза, че са направили каквото са можали. Можли. Могли. Ти ли ще караш или аз да карам? Аз карам. Ти? Какво виждаш? Части. Ооо. Той ми звучи... това не е стъпково моторче май. Пък може и да е, не знам. Той ми звучи на скъп. Ох, ужас. Оп. Не натискам нищо. Не пипай нищо. Добре. Еми спи бе. Бортомер, бортомер, всичко. Кой е това? Кой е това бе? Стиви Трейд, не знам. Нещо си. Да. Ох, топличко, дай да смъкни ме. Я включи климатика сега на студено. Ето пак не бута. Еми за сега добре. Айде кръгче да направим. Почна. И сега идваме на сами Кали вика... абе, Пежото е хубаво, ама хондичката си е хондичка. Да. Харесваш си хондичката? Много. Няма ръчни, няма такива работи, няма ръчни. Ръчни скорост. Да. Даже ми е какво се търся. На бензин. Тя на бензин ще ме е добре и на газ ще е добре. На там ли походим? На там, да. Аз камера е мръсна, виждам се като да. Аз е така бавничко, защото нали знаеш при нас как и не може да се кара бързо. Да, да. Хората са виждали. Как караш бавничко и ще ти се пухнеш от джипа, от буса един ден. Пак беше бавничко, но... хората пишеха коментари под клипа с натиснат педал отдолу под бюрата. Как ти се струва? Струва ми се доста добре. Обръща ли я на газ? Давай, обръща. А тя не обръща ли сама, да? Ами явно е било изключено това. Може би да сте свършила. Няма газ, да. Няма газ.
супер много гълъби на слънчогледа, ама не знам дали се виждат. Да. Ще го изядат. Но то е някакво друго да ядат в тази суша. Еми да. Кажи. Аз съм доволна. Ето колата е загряла, не мърда. Оборотите няма. Беше ужасно между другото това нещо и много дълго време. И гаснеше. Смисъл, когато колата е студена, гасне и аз тръгвайки от работа имам светофар, след това имам още един светофар, след това имам трети светофар. И на всяко едно спиране, където на колата не се подава газ, тя гаснеше. Ама ти се научи, когато има нещо малко, което излезе, веднага да се отиде се отреагира. Ама аз така правя по принцип. Да, отиваме на майстор и той вика 3500 за ремонт. И аз какво да направя? Малко си позакъснела. Да. Сега да видим колко ще е глобата в сервиза. Аз ще шакам тук, защото почва така сърцето ми да иска да напусне тялото. Няма да е много, бе. Сега ще кажем колко. Супер е количката. Кажи колкото дължи. А? Так нищо е. Не, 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 кажи му вече. Онова там се е било за онова. Не, не, не. Не, кажи ми да е. Не, бе, бе. Не, да. Не, ми так. Аз пак ще дойда при тебе. Аз нямам нищо против, даже ще се радвам, но това си е... Така сме се разбрали. Не, ще да вземе на този трас. Не, не, ето оставям те тук. Не, моля те. Не, ето. Човек, не искам нищо. Оп, чакай. Ще ги духни сега вятъра, ще ги търсиш в камерата. Дросъл, който е в колата, го имах при мен наличен. Става от акорте, малко по-различен начин седи, да. Но е здрав и работи, затова нека ти седи за резерва. Добре. Исках да заснема как идваш, ама ти много бързо идваш. Защо така? Защото тази кола не върви твоята. Така ли? А твоята върви ли? Да. Как е количката? Много добре. Доволна си? Да. Браво. Дай пет. Ще нагощаваш ли нещо? Сега ли? Еми да, съм гладен. Имаш сега ли? Някой друг път не може ли? Сега е 15 и 20 и не съм сложил нищо в устата си. Лъжеш. Ай, ходим да идем. Ай. Здравейте от нашата градина в последния ден на август. Събота, 31 август 2024 година. Ние ходихме до Попово, както видяхте. Ако не сте видяли, живото предаване е тук, ако не забравим да сложим картата към него. Може да видите стрима от колата. И понеже това вече е финала на това видео, което обхвана доста дълъг период от време, да ви покажем как изглежда все пак нашата градинка, защото продължаваме да се радваме на богатия добив, който имаме на пипер. Доматите вече не чак толкова, защото жегите им се отразиха и вече няма толкова заврази. Нали, най-вероятно до края на септември, даже и октомври, може би, ще имаме доматки за салатка, но сме приключили с всичко, което трябва да се прави като зимнина от нашата градина. Дали ще правим друга, не знам. Зависи от много неща. Но, вижте, ей тук, този пипер. Чак се е прикършил, тук някой ми го е настъпил. Аз бях. Ти ли беше? Да. Без нас и без бой. Да. Така че пиперчето с тревата, разбира се. Но пък тревата е виновна към днешна дата, 31 август, да имаме толкова, виж, големи чушки. Че и червени чушки имаме. В общи линии 3-4 пъти в седмицата хапваме печени чушки под една или друга форма. Но сега да не ви обяснявам какво ядем, нали, вижда се, че сме си достатъчно дебели все още. Няма да ставаме вегетарианци. Но пък е хубаво да ядем наистина домашна, чисто отгледана храна. Тук по същия начин имаме зелени, червени чушки. Чубрицата тази година просто я насадих, за да пази всичките растения от неприятели. Чубрица имаме от преди 2 години. Да, вероятно няма да я събираме да я сушим. И така. Друго какво? Имаме тикви, ама те са по-нагоре в градината.
и доваците, както ги виждате, не сме ги оправили, но тази година имаме по-важни приоритети, а именно къщата. И понеже споменах за приоритетите, тук да благодарим на всеки един от вас, който гледа канала, гледа всички видеа, които качваме и най-вече следи за актуалните видеа и ги гледа веднага, щом бъдат качени. Това изключително много помага на канала да расте и да се развива. Също така благодарим на хората, които се свързват с нас на лични съобщения, пишат ни много мили съобщения и мили думи. Благодарим и на членовете на канала, които към днешна дата са Марио, Нина Василева, Гита, Марина Ливия Айви, Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Санде Туцолов, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. С вашата помощ на членовете на канала, както и на хората, които използвате благодаря, нещата се случват една идея по-лесно. Така че, ако все още се колебаете дали да станете член на канала, може да го направите, като натиснете бутона «Станете член» срещу скромната сума от 10 лева на месец, ще имате достъп до допълнително видеосъдържание. И за да не ви промотираме напразно някакви неща, това е начинът, по който смятаме, че двете страни могат да бъдат доволни. Ако ли пък не, в канала имаме над 500 видеа, свободно достъпни за цялата аудитория, които могат да бъдат изгледани. Вярваме, че показваме качествено съдържание, било то и безплатно в тази си част. Благодарим ви, чао и до следващото видео!